Взех брокер от агенция, за да ми търси наематели за апартамента в Младост. Беше ми оговорил 3 огледа, един след друг, ама били вика по едно и също време. Как така ги правеше, не знам. Той пристигна с едно момче. Това е Стежан. Той само ще слуша споко. Добре. Докато показвахме имота на първия господин, се появи още един. За следващият оглед. Той беше дошъл с 2 приятели, дето разбирали. И дали заради цялата лудница, която настана, първия се отказа, третия не му се чакаше, а втория не искал апартамент, дето никой не иска. И сделка няма. Нито една. Тази история е истинска, защото съществува в много варианти. Не разчитай на устни уговорки, а на дигитален календар. Оправи се без брокер. Влез на flatimo.bg.